Не, на кеф. А трябва да те радва, че го имаш тук пред тебе. Как са направили пътечката? Да, Да се първият път беше нататък. Беше само с колчета човек. Аз се чух къде беше това клипче, ако беше поставил С пак. да, и с Кърли. Това беше тук, да, ама... Тук ли? Но точно насам вървя. Е така. И е наляво. Само, че беше на улицата. Беше направо много арт. Да, имаше и тенисна маса, имаше и някакви всеки такива работи, всеки забавления, брат. Имаше и сандвичи, подаваш тук. За гладни хора. Виж, тия сгради ги нямаше тогава. Тази да видех, там. Машко. Можеш, че тия ги нямаше тия сгради? И тия тая поне променена, защото си спомням, че тук идвах застрени, беше в ремонт, беше бял кек, как изглежда. Филм за всеки сцени им се сменят цветовете и фасадите. Да, бе, те стереопор. Да. Намаза стереопор с някаква. С тия нейлони как изглежда? Тия нейлони са доста крити така. Направо чуш се. Да. Че да не падне нещо. Постави се гледате. Баса, брат. По-топлите кори. Брат, чест така. Винаги си отваря човек. Ми чакаме. Ти отиси, брат, виж това полицията. Защо е зелено? Си копчо. Цвет на зелено. Ева? Не. Той показва, че ще копчо не няма. Трябва си факта си. Каквите имат адрес? Има манджа и тухия манджа. Това са на килата бургер. Това са на килата бургер. Той ги рекламира.